Един много хубав разговор сега ни очаква в началото на седмицата на френската кухня във Варна, която стартира от днес до 16 октомври. По този повод сме поканили Ерик Перотел, аташе от сътрудничество към Френски институт България, представителство Варна. Също така Жад Гиби, студентка от гимназия по туризъм Жесе Дю Форест, Франция. Надявам се, че добре го казваме. Жесе Дю Форест. А с превода ще ни помага Милена Ангелова, директор на Алианс Франсез, Варна. Добро утро на всички ви. Добро утро. Добро утро. Френската кухня е еталон за качество в цял свят. Какво е усещането за храната при самите французи? Може би с дамата да запомня. Да започна. Envers la nourriture des Français. Peut-être avec Jade, on pourra commencer. Quel est le tu peux répéter la question? Quelle est l'attitude envers la nourriture des Français? Moi, je peux répondre si tu veux. Les Français sont très attachés à leur nourriture. Французите étaient изключително много са привързани към темата на храната. À tel point que le repas des Français a été classé au patrimoine immatériel de l'humanité en 2010 à l'UNESCO. До такава степен, че френската гастрономия е част от списъка на ЮНЕСКО през 2010 за нематериално културно наследство. Et pour nous, tout tourne autour de la nourriture. И за нас всичко се върти около храненето. И то хубаво от хубавата храна, нали така? И la nourriture de qualité, non? La nourriture de qualité, oui, plutôt, quand même. Oui, plutôt. Да, разбира се, хубавата, качествената храна. А кои са любимите ястия на французите? Кои от тях са предпочитани извън граница? Quels sont les mets préférés des Français? Quels sont préférés en dehors des frontières? Alors, c'est très difficile de répondre à cette question. Il y a des sondages sur Internet et on peut trouver différentes réponses. Доста е трудно да се отговори на този въпрос. Има различни проучвания в интернет. Mais lorsqu'on regarde, on voit par exemple le couscous, les moules frites ou le steak frites arrivent en premier. Когато направим едно търсене в интернет, виждаме, че кускус, миди с пържени картофи идват на първо място. Mais après, il y a des phénomènes de mode. Par exemple, pendant quelques années, n'est-ce pas, il y avait la crème brûlée qui était très à la mode, mais bon, ça commence à se terminer. Но също така има и различни етапи на мода, както, например, в един определен период, крем брюле. Mais lorsqu'on pose la question à des Français, je pense que Jade ne va pas me contredire. Je pense qu'il y a vraiment un plat intemporel que tous les Français attendent, c'est le fromage. Но мисля, че когато задаваме този въпрос на французите, има едно нещо, което е непреходно и независимо от времето, това е сиренето. Vous me permettrez peut-être la citation du général de Gaulle qui à la veille du débarquement, a dit qu'un pays avec 365 sortes de fromage ne pouvait pas perdre la guerre. Et si vous me permettez, je citerai le général de Gaulle, qui, au moment du débarquement, dit qu'une pays qui a 365 sirènes ne pouvait pas perdre la guerre. Quels sont vos любимi ястия? Какво обичате вие да готвите? Qu'est-ce que vous aimez cuisiner? À moi? Oui. J'aime beaucoup les plats traditionnels français, donc tout ce qui est blanquette de veau par exemple, bœuf bourguignon, c'est vraiment du traditionnel français. Наистина обичам да приготвям традиционни френски ястия, както например телешко, бургиньон ястията. Moi, j'ai une passion pour les gâteaux au chocolat. Аз предпочитам сладкишите с шоколад. Страхотно. Между другото, сладките наистина са много хубави, френските, определено е така. C'est vrai que les gâteaux français sont vraiment délicieux. Какво обичате да си похапвате, освен да готвите? Et qu'est-ce que vous aimez manger à part de les préparer? À part de les préparer. Quel est votre plat préféré? Ah, mon plat préféré. Je ne pourrais pas répondre à ça. J'aime tellement manger que. Не мога да отговоря на този въпрос, защото толкова много обичам
да се храня, че не мога да избера точно кое. Добре. Какво предстои в тази седмица на френската кулинарна седмица във Варна? Parlons maintenant de la semaine de la du goût à Varna. Qu'est-ce qu'on peut attendre du programme? D'accord. Donc c'est la 26e édition française de la semaine du goût. Това е 27-то издание на Френската кулинарна седмица. Et le thème de l'année, c'est les plaisirs du goût. И темата тази година е удоволствието от вкуса. Donc l'idée délocalisée à l'étranger, c'est de permettre de faire découvrir la cuisine française. И идеята, за да може тази инициатива да прехвърли границите, да може да се познава по-добре френската кухня. Et notre public prioritaire ciblé, ce sont plutôt les publics scolaires. И публиката, основно към която се адресира тази инициатива, е ученическата публика. Donc nous avons des ateliers avec des élèves de l'EFIV. Имаме различни работни ателиета, организирани с учениците от френското, международното френско училище. Nous avons des ateliers avec les étudiants, les lycéens, pardon, du lycée hôtelier. С гимназисти от гимназията по туризъм. Et nous avons un concours mercredi matin avec nous attendons 6 écoles, 6 lycées différents pour un concours culinaire. И в сряда сутрин очакваме 6 екипа от различни училища с интензивно изучаване на френски за кулинарен конкурс. Кулинарен конкурс, награди ще има ли? Est-ce qu'il y aura des prix? Oui, bien sûr, il y aura plusieurs prix, dont un prix qui a été remis par le chef professeur de Jade, ici présente, donc M. Dauvergne, qui offre un magnifique livre de cuisine. C'est un des prix, mais il y a beaucoup de livres, d'objets divers sur la France. Разбира се, че ще има много награди. Едната от наградите е предоставена от преподавателя в гимназията на Жад, господин Доверн, който ние във Варна много добре познаваме. Това е една прекрасна книга за френската кулинария, но също така има и много хубави други награди. Други награди. Кой ще оценява, така да се каже, участниците? Qui va évaluer les participants? Alors nous avons 4 membres du jury. Имаме 4 членове на журито. Des chefs et une nutritionniste. Изявени майстори готвачи, както и специалист в диетологията. Това са добре. Да кажем малко, освен като преводач, вашите впечатления от френската кухня, вие имате ли си любими ястия? За мен любимите ястия са в зависимост от настроението и периода. Френската кухня е толкова богата, че би могла да предостави това удоволствие, тази наслада, независимо какво е настроението, нито какъв е, или какъв е периода. Така че според зависи, както да, се казва. Абсолютно. Добре. Да. Да ни кажа малко за себе си Жад Геби. Тя е студентка от гимназията по туризъм в... Тя така се казва Жесе Дю Форест. Жесе Дю Форест. Да. Qu'est-ce que tu peux nous dire un peu plus de toi, Jade? Alors, donc moi je suis en deuxième année de BTS. Аз съм втора година в специалност, която е с профилирана професионална насоченост. Donc en hôtellerie-restauration. В хотелство и ресторантьорство. J'ai fait 3 ans d'études avant pour arriver à ce stade-là. И 3 години се подготвях, за да бъда на този, на това ниво, на което съм в момента. J'ai effectué aussi plusieurs stages. Както и имах многобройни стажове. Dont un en Haute-Savoie, au Palace de Menton. От които един беше в Висока Савоа. Et voilà, après, pourquoi pas poursuivre dans d'autres beaux établissements dans le futur? Защо не да продължи в други места в бъдеще. Те имат ли, да ни кажат, имат ли впечатление от българската кухня? Говорим си сега за френската, но все пак впечатление от българската кухня дали имат? Est-ce que vous avez des impressions déjà de la cuisine bulgare? Alors, j'ai remarqué que vous cuisinez beaucoup de produits comme les concombres.
tomate, poivron, avec un type de fromage, notamment à la brebis. C'est très bon, très frais. Видях, че вие използвате много като продукти в приготвянето краставици, домати, пиперки, което е много хубаво и това придава добър вкус на ястията. Mais je pense que vous devez avoir un peu de sang français, parce que vous parlez beaucoup de nourriture, comme les Français quand ils vont à l'étranger. Но вие също, както французите, говорите много за хранене, когато отидете в чужбина. La première question, le premier sujet de conversation des Français lorsqu'ils reviennent de vacances à l'étranger, c'est de parler de la nourriture locale, n'est-ce pas? И първото нещо, което французите, за което говорят, връщайки се от вакансия в чужбина, това е каква точно е била храната. А вие имате ли си любима храна в България, българска? Est-ce que vous avez déjà un plat bulgare préféré? Ah oui, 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 moi je suis tombé amoureux de la lutenitsa. Да, аз съм влюбен в лутеницата. Et j'en mange, j'en ai même mangé ce matin au petit déjeuner. Даже тази сутрин на закуска си хапнах лутеница. Страхотно е това, наистина. On mange très bien ici. Много добре се храня тук. Харесва им май на французите нашата кухня също така, нали? Oui, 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 énormément, oui, énormément. Изключително много ни харесва българската кухня. Да се върнем пак на тази седмица на френската кухня, тъй като тя вече 20 години е в 20-то издание, нали така казаха те? 20-то издание. C'est la 37e édition de la semaine du cours. 26-то издание. През годините какво се случва с тази седмица? Можете ли да ни споделите повече информация за нея? Какво различно се показва всяка година? Quelles sont les différences entre les éditions différentes? L'idée essentielle de la semaine du goût, c'est d'initier les jeunes publics à la découverte de la cuisine. Et donc, tout, pardon. Идеята на тази инициатива е най-вече да може да запознае младите хора към добрия вкус. Et c'est vrai que la notion de plaisir n'avait jamais été évoquée. И думата удоволствие вече още не е била цитирана. Et c'était vraiment un élément qui manquait dans l'éducation, puisque la semaine du goût, au départ, était vraiment faite pour les élèves français en France. И в началото седмицата на вкуса е била инициирана най-вече за френските младежи във Франция и думата удоволствие за първи път присъства. L'idée étant vraiment de faire prendre conscience aux jeunes que nous avons un patrimoine extraordinaire culinaire et bon, qu'il y a des cuisines étrangères qui sont très intéressantes, mais aussi redécouvrir notre propre cuisine française. В началото това е била идеята да може да се покаже достоинствата на френската кухня и въпреки предимствата на чуждестранни кухни, те да могат да преоткрият богатството на френската кулинария. Добре, колко горе-долу ученици очакват да се включат, колко участници ще има? Combien de lycéens à peu près vont prendre part, des écoliers, des lycéens, dans cette Varna? Ah, Varna, oui, alors là, on va toucher 24, 48, environ 60-70. Juste pour le concours? Oui. À peu près. Oui, entre le concours. Ben non, mais il y a avec les lycées, lycée hôtelier, les FIV au total, ça fait une soixantaine de. Avec le public aussi. Ouais, ouais. Ben, ça fait plus alors, ça fait beaucoup plus. Une centaine. Une centaine avec le public, une centaine. Oui. Тоест, говорихме, че около 60 ще бъдат преките участници, но имайки предвид и публиката, която ще присъства на различните ателиета, бихме могли да говорим, че ще бъдат около 100 преки участници. Страхотно. Аз ви пожелавам успех в това начинание и да продължава и следващата година. И здравословна храна също така, да не е много. Живо свет, succès pour l'année prochaine.
Mais ce qui est important, c'est que la nourriture sera saine. Oui, oui. Ça, on fait confiance à oui. Pauline et à Jade, qui ont préparé pas mal de choses. Oui. Изключително разчитаме и се доверяваме на Полин и Жад, нашите две специалистки гости, именно за да могат да осигурят хубавата и здравословна храна. Добре, благодаря ви още веднъж за това гостуване. Merci, благодаря. Тук си говорихме за седмицата на френската кухня във Варна с Ерик Перотел, аташе по сътрудничество към Френския институт с Жад Гиби, студентка от гимназия по туризъм Жесе Дю Форест, Франция. С превода ни помага и Милена Ангелова, директор на Алианс Франсез.